Специализирана полицейска акция бе проведена днес на територията на Русе. Лек автомобил с пернишка регистрация беше спрян от полицейски служители на булевар Цар Освободител близо до земеделския колеж, видя екип на ТВН. При извършения обиск на колата беше иззет пакет с неизвестно съдържание. Вероятно става въпрос за наркотици, но потвърждение за това няма. От полицията в Русе потвърдиха за операцията, но отказаха да уточнят към какво и кого е насочена тя, защото процесуално следствените действия продължават. Акцията продължи и след обиска. По неофициална информация на екипа ни, преди това е имало друга операция, при която са задържани двама души.